Няма лек за псориазис. Това е твърдение на много хора под мои видеа. Тъй като аз съм майка на 2 деца с псориазис и ние се борим над 10 години с това заболяване, опитвахме всички билкови михлеми, които ни бяха предписвани от лекарите. Опитвахме с бабини елачи, внасяхме продукти от чужбина в България, които бяха временно. С кремовете ние просто потискахме симптомите и след това псориазис се връщаше много, много по-силно. Това, което направихме е, че намерихме натурално решение, което буквално ни помогна ние да подсилим имунитета, да си върнем баланса, да чистим кръвоносна система, да чистим черен дроб и да стопираме всички възпаления. Благодарение на тази програма ние вече 3 години успешно контролираме псориаз. Ако и ти си човек, който има псориаз, опитвал си какво ли не, но разбери го, псориазиса е отражение на вътрешното ни аз. Ако вътре си възпален, ако вътре имаш омазнен черен дроб, инсулинова резистентност, високо кръвно, килограми, имаш проблеми с храносмилането, колкото и кремова да мажеш, ти резултати няма да видиш. Затова, ако имаш псориазис и си опитал какво ли не, без резултати, напиши ми в коментари псориазис и аз ще се свържа с теб, за да ти разкажа за тази натурална програма. Сподели видеото, запази го в любими и ме последвай.